Здравейте, сутрин с нас. Телевизията е Загора. Продължаваме с интервютата в студиото. Предстои разговор с Емил Христов, заместник-председател на Народното събрание. Добър ден, господин Христов. Здравейте. Разговорът, който предстои, е свързан с най-горещата тема в управляващото мнозинство и в политическата партия, която представлявате. Имотния скандал или, както го наричат вече, апартамент гейт. Развитието е подадените оставки в събота от министъра на правосъдието Цецка Цачева и от заместник министъра на спорта. Предстои тези оставки да се гледат в Народното събрание. Предстои да чуем и още реакции от страна вече на премиера и на заместник-председателя на партията Цветан Цветанов, който също има такъв апартамент. Всъщност оттам тръгна целият скандал от неговият апартамент. Моля ви да кажете какво на този етап са коментарите в структурите на ГЕРБ сред вашите колеги депутати също. Всъщност, разговорът с мен не трябва да е фокусиран само върху това. Трябва да е широк разговор, защото живота на обществото не е само апартаментите и скандалите, които се случват в България. Живота е нещо много по-широко и освен скандали има и хубави неща, които се случват в държавата. Не знам защо ние непрекъснато се опитваме да не ги забележим, особено пък от опозицията. Както и да е, вие сама казахте, че не се е произнесъл все още премиера Борисов, лидера на партия ГЕРБ. Произнесе се от Брюксел, ако можем произнесе така се да, да кажем, от Брюксел, това е но това беше анонс. Цветанов не е в България и... Добре, преди да се говори, да се правят каквито и е да било изявления и сметки, да се чуе самият Цветанов. Самият Цветанов, само да допълня, че все пак той каза своя коментар на ситуацията с апартамента в Народното събрание. Даде коментар. След което замина за Съединените щати. Но не взе решение. Да. Той трябва да вземе решение. Очакваме ли да вземе? Очаквате ли по-скоро да вземе решение? По-скоро аз бих оставил нещата на органите, които се занимават, защото знаете, че и прокуратурата, и КПКОМПИ започнаха да се интересуват от този въпрос. Те бяха сезирани, ако трябва да... Да, те бяха сезирани и те започнаха да работят по въпроса, така че не би било много коректно нито към самите участници от... Имам предвид господин Цветанов, госпожа Цачева. Не би било коректно и към хората от прокуратурата и от КПКОМПИ, които се занимават със случая, докато не излязат те с своите заключения и със своите решения, да търкаляме въпроса непрекъснато в медийното пространство. Това обаче не попречи да бъдат вече дадени оставки, нали разбирате? Въпрос на лично виждане, въпрос на морал, въпрос на разлика. Фактите. Въпрос на разлика е това. До този момент няма нито един случай в ГЕРБ, в който да има някакъв проблем и да не е подадена оставка. Да не е реагирала партията като цяло, да не е реагирал лидерът на партията, т.е. да няма последствия. Да напомня ли и с тримата министри, които аз си признавам, че лично не виждах чак толкова много тяхно участие в това, което се случи, за съжаление. Да напомня за Антон Тодоров. До този момент обаче всичко това, което виждаме от страна на БСП, няма абсолютно никакъв ответ. Говоря за професор Иво Христов и онези 80%, за които той говореше. Говоря и за хора, които също са с нет имунитет. Говори за Елена Йончева, разбира се, която също е с нет имунитет. Все пак обаче тук нещата не тръгнаха от БСП. Тук отиваме, няма значение. Няма значение и сега ще обясня защо. Тук отиваме вече в едно друго разсъждение. Можем ли да имаме морал за управляващи и морал за опозиция? Тоест, не е ли един морал? Морала не трябва ли да бъде един за всички? Питам, защото изведнъж се оказва... Това е риторичен въпрос, излишно е въобще ами, да го коментирам. Ако искате, участвайте. Всъщност, добре би няма било да кажа. Няма два морала, няма нито нов, нито ето стар. Това исках да чуя. Питам, защото от няколко дни си задавам въпроса, защо когато излязоха наяве сделките на госпожа Нинова, това не предизвика интерес. И ние отговаряте с въпроса. Не, не, не. Аз започвам да се питам, защото се оказва, че ние като общество вече робуваме на два морала.
Медиите като медии започват да разграничават морал за управляващи и морал за опозиция. Защото аз не си спомням тук на това място да е бил, да кажем, или господин Гьоков, или господин Стойнев, все пак той е водач на листа, заместник на парламентарна група, да отговори на въпроса какво мисли за техноимпекс и приватизацията. Това беше, това е сериозно. Не си спомняте, защото не сте го гледали, може... което не означава, че не е бил. Не мога да кажа. Да, именно. Аз не си спомням. Може и да е бил. Може и да е било. Това отношение не можем да бъдем упрекнати по никакъв начин. Да, но аз го казах в друг аспект. Вижте, в национален план започнаха те да се разделят нещата. Колко време говорихме за госпожа Йончева? Да, тя беше също в фокуса на обективите. Много, беше много коментирана, малко, беше анализирана кратко, така доста често. И нищо. В момента. Въпросът е сега, защо се връщаме към БСП, а не погледнем какво предстои, защото не бива според да имаме... анализаторите сме в епицентъра на този защото скандал. Защото не бива да имаме два морала. Така е, след факт. Като се подават оставки в ГЕРБ, трябва да се подават оставки и в БСП. За коя оставка настоявате в такъв случай, да ви попитам? Всички в ГЕРБ, които по някакъв начин до този момент са били в проблем, които така или иначе се предизвикали обществото, волно или неволно, подадоха оставка. Или всички госпожа Йончева не предизвиква обществото. Вие очаквате тя да подаде оставка като народен представител, като говорител на БСП? Ние бихме искали да видим тя да каже истината за себе си и да се оттегли от надпреварата за Европейски парламент. Това би било морално. Добре, това е новина. Това би било, да би било морално клише. Също и госпожа Нинова да каже, да, тук беше проблем. Аз трябва да напусна. А има ли разлика в това, подобни? Че да кажем, ако фиксирате придобиването на имоти от тях, нали това имате предвид, като казвате за двоен морал, има ли разлика това, че те тогава не са били в политиката? Вие сама казахте, че не може да има два морала. Моралът е само един. Без значение дали сме в политиката или не сме в политиката, дали сме в опозиция. Има неща, които не бива да се вършат. Така е, но... В случая аз сега... не оправдавам никого. Да, опитвам се да водя разговор в посока на конкретни коментари. Да, в случая не оправдавам никого. Но е редно най-после да се замислим кой какъв морал има. Редно е най-после да се замислим, че стандартите ни трябва да бъдат еднакво приложими за всички. Аз се надявам, че аудиторията интелигентна ще си направи тези изводи. Когато става дума за морал, няма неинтелигентни хора. Значи ти или си честен, достоен и можеш да правиш това, за което ти е гласувано доверие. Достатъчно или е да различаваш добро от лошо, нали да. Така? Така че аз смятам, че аудиторията ни разбира прекрасно. Значи всички, които по някакъв начин са поставени под въпрос, трябва да си тръгнат, нали така? Е да, обаче до този момент виждаме, че от опозицията никой не си тръгва. Моля ви да кажете сега, преди да коментираме пак опозицията, моля ви да кажете какъв е проблемът, защото вие казахте, при всеки проблем някой си тръгва. Какъв е проблема според вас тук в случая? Всъщност... Морал ли имаме нарушен? Закон ли имаме нарушен според вас? Аз не бих какво? Могъл да кажа има ли или нарушен закон. Или очаквате органите да, да се произнесат? Не бих могъл да кажа има ли нарушен закон. Ако има нарушен закон, тогава нещата вече са сериозни. Но нека да го гледаме отново в светлината на единия морал за всички българи. А трябваше ли министър Цачева да подава оставка? Министър Цачева е всъщност с своя една особена психика и разбиране за достоинство и за чест. Подаде оставка, защото така преценява. Между другото, много хора така подадоха оставка. Имате предвид предишни министри, които са били... Тя не би искала, тя е свързана много дълбоко с ГЕРБ и не би искала по никакъв начин на това, което се случва около нея, да влияе на партията. И това е разбираемо, това е достойно. Оставка беше поискана от заместник министъра на спорта, обаче. Тя не подаде заместник, сама оставка. Не мога да, не съм... поне това не чухме. Не мога да кажа заместник министърката на спорта, кога и по какъв начин е подала оставка, но... Малко по-късно след... Но това просто е израз на собствено виждане. Така са преценили, така са го направили. Има преди това не е ли израз и знак за това какво мисли Бойко Борисов по случая? По-скоро е израз на това какво представляват хората, които са на ръководни позиции от ГЕРБ. Тоест това е тяхното разбиране.
Моля ви тогава и да коментирате изказването на Томислав Дончев от вчера, за това, че имотният скандал може да нанесе щети, цитирам, и Цветанов дължи информация и отговори на въпроса. Всеки един скандал нанася щети. В случая не само на управляващата партия, не само на ГЕРБ, този скандал нанася щети на цялото ни общество. Защото той подбужда към недоверие. Той нанася щети и на БСП, въпреки че те много, много умно се стремят. Не ви ли се стори, че БСП бяха също изненадани от разкритията относно апартаментите? Не. Самият факт, че те стоят доста в страни от това, означава, че те се опитват да застанат в ролята. Ние нищо не знаехме. Ние сме по-добрите. Добре, да, но ето имате виш партиен кадър и член на правителството, вице-премьер, който казва, че ще нанесе щети на имиджа на партията този скандал и очаква отговори от Цветанов. Всеки един скандал, какъвто и да е, той нанася щети. На едни повече, на други по-малко. Защо според вас, нормално е обаче да изчакаме господин Цветанов, ще си дойде в четвъртък и нормално е да го изчакаме и да го чуем него като решение. Защото неговите решения могат да бъдат само две. Какви? Но нека той да ги да подаде оставка ли едното? Това се иска от много хора, виждате. Другото е, а трябва ли да подава оставка е друг въпрос. Да, трябва ли да подава оставка е Какво е мислят въпрос. Партийните структури? Какво мислите? Партийните структури не бива да се произнасят, докато не чуем лично човека. И не става дума само за господин Цветанов. Всяко едно произнасяне, всяка една присъда, всяко едно вземане на отношение, преди да сме се запознали с фактите отблизо, защото това, което излезе до сега в медийното пространство, някак си не е точно това размито. Включително и с промяната на закона, включително и с това разследвана ли е фирмата или не е разследвана. Но казва се, че нещата са доста по-изкривени. След малко ще говорим и за това. Въпросът е какви са двата хода на господин Цветанов според вас? Подава оставка или не подава? Това ли са двата оставка хода? Оставка откъде? Това питаме. Защото казвате, има два хода. Ами да, един е да вземе решение да се оттегли. Откъде да се оттегли? БСП поискаха политиката въобще да се оттегли. Това означава ли, че ще приложим към всички, които по някакъв начин са предизвикали нездрав интерес в обществото? Какво значи нездрав интерес? Това е с което се занимаваме всички ние за последните няколко дни. Но всички, които по някакъв начин има, са предизвикали. Има една разлика дали медиите или обществото се интересува от личния живот на хората или пък се интересува от евентуално злоупотреба с власт в момента, или между другото, конфликт на интереси. Ние се интересуваме на публични личности, от личният му интерес. Когато На кого? На Цветанов ли? На Цветанов. Когато КПКОНПИ и когато прокуратурата излязат с някакви свои заключения, които казват, ето вижте, тук има нарушение, и то на закон, тогава вече можем да говорим за другият интерес. В момента ние робим в нещо лично. Между другото, така се заробихме. Лично не може да бъде, защото е обществена фигура и втория човек вижте, в партията. Обществена фигура сме и ние двамата с така вас. Е факт. Вие също сте обществена фигура. Така аз работя в частна медия. Това няма значение. Вие формирате мнение на обществото. Като такава съм проверявана за принадлежност към структурите, прав сте. Ето, виждате. Да. Така че всички ние носим отговорност за това, което правим, за това, което казваме за поведението си. Между другото, преди седмица, миналия понеделник, имах среща с една голяма група от актива на ГЕРБ, мисля, че някъде около 40 човека. Говорихме точно на тези неща. Ние не знаехме, че ще се случи това, което се случва да, в момента. Да, всъщност това също е интересно. Аз им казах, вижте, вие знаехте ли за тази история с апартамента? Не. Че си я купувал, че... Не, никой не знаеше за тези неща. Те са лични. Какво да се интересуваме? Кой купува жилище и кой не? Но казах им, ние с вас няма от какво да се срамуваме, ние няма от какво да се безпокоим. Ние просто трябва да си вършим работата. Защо? Ние с вас не сме направили нищо, което да противоречи нито на закона, нито на обикновения човешки морал. Вие сте хората, които правите нещата в този град, в селата. Вие сте хората, които носите нещо ново в нашия град. Така че хайде тоест, да си вършим работа. Вече в лично качество на човек, който няма от какво да се притеснява в това, което аз е правил. Аз определено няма от какво да се притеснявам. Мисля, че и хората, които тогава бяха срещу мен, също нямат от какво да се безпокоят. Затова нашият разговор беше как да направим възможно най-доброто
въпрос е... От тук нататък. Въпрос е как да... А що се отнася до мен, това, което имам, то е качено много отдавна, още като председател на Общинския съвет. Може да се види какво съм... Ясно, да. Въобще не е въпрос да. На разговор това. Но, не, то, е, то трябва да бъде разговор. Защото тази информация е публична. Всеки един от нас носи отговорност пред хората. Но разбирате ли, почва едно недоверие такова, сега да не би да се окаже, че и той, нали, говоря не конкретно за вас, да не би да се окаже, че и той е... Ами насъдихме го това за 30 години. Забогатял така. За 30 години го насъдихме. Защото нещо. Доста политици видимо промениха имотните си състояния, бидейки в политиката. Ами нека да гледаме и политиците, които не са променили имотните си състояния, не само тези, които са ги променили. Нека да гледаме. Добре, и това тези е ясно. Политици. По-важен е въпросът и как да кажа, по-голям интерес предизвиква дали този евтин апартамент е бил причина за тази поправка, която нас наричат лобистка. Гледайки фактологията, гледайте фактологията в и последователността на действията, не може да бъде причина. Защото буквално за 24 часа се говори за проверката, всъщност то не е проверка, а е изпращане на Столична община на писмото от комисията, на което председател е господин Цветанов. Поискал, да. Да. От госпожа Фандъкова. Извършва се сделка и се внася поправка. 4 часа, поправка... 4 дни по-късно. Вижте, това е буквално толкова къс период, петък, че събота, неделя, понеделник, това е. Да, още повече, че петък, събота, неделя, понеделник, вторник, Народното събрание не заседава. Да, но той очаква отговори от общината, нали така, доколкото разбирам. Няма връзка между промяната на закона. Закона не е променен с задна дата. Но закона, тази поправка, която всъщност е под прицел, е от януари месец 2017 година. Но тази поправка не е с задна дата. Тоест, тя не засяга въпросната фирма. Няма как да ни я засегне, защото тя всъщност дига... Извинявайте, не е с задна дата. Фирмата не се възползва от тази поправка. Всичко става на базата на писма между Солична община и Министерството. Две различни са но влязахме, нещата, но влязахме вие как, в детайли, които мисля, да си... че не, зрителите това е важно, няма да... Специално за тази поправка, имате ли спомен от кого беше внесена? А как не мога... беше дискутирана? Внесена е от, знаем, от, че от народния е представител Александър Ненков и група народни представители. Но не мога да говоря за поправката по същество, защото аз не бях там. Само да кажем, че тя дава възможност от 5 години да увеличи срока на строителното разрешително на 10 години. След влизането на закона в сила, докато въпросната фирма вече работи. И другия отговор, който очакваме от господин Цветанов, сега вие няма как да отговорите вместо него, но предполагам, че си задавате този въпрос за това как неговите два апартамента се оказват купени от човек от близкото обкръжение на ГЕРБ. Нали знаете тази история? Да, тук не мога да схвана дори морала за какво говорим. Апартаментите са дадени на фирмата. На фирмата, фирмата да. Фирмата в същия ден ги продава на човек от ГЕРБ. Да, и какво? Ако беше на БСП, различно ли е? Добре, чакам вашите отговори. Аз съм длъжна да питам. Фирмата може да ги продаде на когото. Господин Рашидов, как се оказа? Също и той собственик и съсед. Откъде да знам? Добре, ясно. Откъде да знам? Добре. Вижте, нека да оставим... Длъжна съм да задавам тези въпроси, нека господин Христов. Нека все пак да оставим тези неща да получат официалните отговори от институциите и от хората, които са засегнали. Сега... Най-малкото на мен не ми отива да обсъждам положението нито на господин Рашидов, нито на госпожа Цачева, нито на господин Цветанов, както съм се въздържал, и то доста съм се въздържал, да обсъждам състоянието и на госпожа Нинова, и казаното от професор Иво Христов, между другото, ние с него сме в отлични отношения. Така че това не може да бъде. Няма как да. Добре, водещо. Аз разбирам това и ваше изказване, обаче как ще гласувате в сряда оставката на министъра на правосъдието? Уважавам решението на всеки един. Уважавам решението и на министър Цачева. Това е личен избор. Съвсем наскоро разговаряхме с Славчо Велков. Той също подаде оставка. Да.
Това е поради между друго, здравословни причини. Здравословни са. Би могъл да остане. Би могъл да остане, но това е негово решение. Аз тогава бях много откровен и казах: Славчо, ти ще ни липсваш най-малкото в комисията по отбрана. Защото комисията по отбрана се превърна в нещо, което е... Аз мога да го дам за пример начинът, по който се работи в комисията по отбрана от всички политически сили. Там никога не сме поставили въпросите обагрени в някакъв цвят, напротив. Така че, така както подкрепих неговото лично решение, въпреки че лично аз бих искал той все пак да остане да работим заедно, така ще подкрепя и личната позиция на госпожа Цачева. Да разбирам, че ще бъде гласувана тази оставка. Предполагам, че ще бъде внесена за разглеждане, да, още тази седмица тези разбирам. Неща се разглеждат бързо. Още веднъж да ви питам, очакваме ли реакциите от партийни структури? Докато не се произнесат, разбирам, и докато... И не бива. Между другото, не сме вземали като партийни структури до този момент отношение нито към това, което се случва в БСП като партия. Обърнете внимание, че ние по никакъв начин, особено тук в Стара Загора, не коментирахме изявленията на много хора в БСП, че има проблем с гласуването, когато беше определена госпожа Йончева за водач на листата. Помните, там регистрирани 144 после от вътрешните опоненти, 174, да кажем, да. Те не са случайни хора. Това са хора, които са дълбоко уважавани не само в редиците на БСП. Там се видя, че има разделение, че има напрежение. Не само има разделение. Там се видя, че има един огромен проблем. След като ти на такъв вътрешно-партиен форум можеш да допуснеш да се постави въпроса за честността на избора, какво говорим за национален план, какво говорим за национални избори, можем ли да имаме доверие на тези лидери партийни, които допускат вътре в партията да се постави въпроса честно ли беше? Добре, аз разбирам, че пак искате да насочите вниманието. Но ние сме се въздържали от това нещо. Не, аз просто си говоря, защото тук става дума за морал. И както ние с вас се съгласихме още в началото на разговора, моралът е един моралът за всички. Моралът е един, да, категорично. За това говорим и за едната, и за другата страна. Добре. Как гледате един такъв въпрос, последно да ви попитам, как гледате на твърденията и на много вече тази сутрин, особено това е много разпространена и тиражирана информация, че Цветанов няма да подава оставка, атаката идва от Томислав Дончев. Тоест, тук имаме приятелски огън, както се нарича в военното дело. Знаете ли защо съм против... Чета го в сайтовете, просто да, и виждам заглавията. Да, против преференциите съм, защото това е вътрешно партиен калибализъм, аз съм ви го казал. Казахте го, да. И не бива по никакъв начин, и не сте ме и чували до този момент, да обсъждам какво е казал, например, господин Гергов за госпожа Нинова. Не, това е друга партия, все пак. Това няма никакво значение. Това, което става в партията, си е неща, които те могат и ние можем да си ги говорим вътре. Може би социолози, политолози, други хора, да. Които нямат връзка с партиите. Те могат да коментират тези неща. Разбрах. Но по никакъв начин ние не бива да се намесваме нито в чуждите партии отвътре, нито да допускаме някой да поставя въпрос, само вижте сега какво е казал един за друг. Има ли време да очуми ситуацията и да бъде изгладена преди изборите? Дори да има време, мисля, че това е повод за едно дълбоко замислене във всички политици, не само в политиците, които управляват. Днес управлява ГЕРБ, утре може да са други. Не мисля, че политиците трябва да се замислят, защото обществото се разболява. Обществото е вдигнало температура в момента. Трябва да намерим правилното лечение. Правилното лечение е само едно. Да бъдем искрени, да бъдем откровени, да бъдем честни и да управляваме в интерес на държавата, в интерес на хората. И да, така че обществото да ви има доверие. Не знам колко е болно обществото, но доверието е ключовата дума. Да, не то иначе. Вижте, доверието ще бъде лечението. Нека така да кажем. Разбрах. И да попитам още нещо, което се случи миналата седмица. Коалицията с СДС, как приемате?
Нещо естествено е десните партии да протегнат ръка и да се явят заедно на избори. Всъщност, двете единствени десни партии явно чуха това, което каза господин Дол, и постъпиха отговорно. Знаете, че ние в ГЕРБ до този момент... Единствени десни имате предвид ГЕРБ и СДС ли? Ами, факт е, че те погледнаха нещата по този начин. Аз тук няма да коментирам изявлението на един номиниран десен политик. Ако бъда избран, няма да бъда част от НП. Сещате се за това, което говоря, защото явно там мисленето е друго. Дори не коментирам това, че всъщност от новите политически формации, в които вече всички се объркахме, говоря за дясно, кой точно с кого се е коалирал, как се казва, какви са им платформите. Ще говоря за това правя този преход. Да, аз също се опитвам да кажа, че всъщност много ми е трудно вече да разбера кой какъв е там. Имаме Демократична България, имаме и СДС. СДС откликна. Ние в ГЕРБ имаме традиция. Никога не сме се явявали в коалиция с когото и да било. Да. Нарушихте тази традиция. В случая обаче отчитаме, че вече е време да погледнем по-широко на нещата. Да погледнем с надежда към обединението. Защото само обединението... Всъщност ние даваме един пример. Един пример, че само едно обединение, дали в дясно, дали в център, левите явно не могат да се обединят, там явно много са големи различията, може да донесе някакъв успех, може да донесе някакъв просперитет. На вас какво ще ви донесе? Това е сигнала. Вижте, ние може да не се окажем толкова печелиши, колкото изглежда на пръв поглед. Но не искаме да подадем сигнал на обществото, на всички партии, на политиците като цяло, че обединението всъщност е нещо, което вече е крайно необходимо. Защо само с СДС тогава? Те дойдоха. Вие поканихте ли други? Те дойдоха. Те сами дойдоха, казвам. Всъщност поканата беше от господин Дол. Така, то беше по-скоро призив към те дойдоха, ние откликнахме. Никой друг няма да дойде. Нека добре, да това на местно ниво да очакваме ли, че ще бъде продължено като коалиционна политика? Нормално би било да продължат разговорите на местно ниво, но имайте предвид, че и в СДС, и особено в ГЕРБ, свободата на местните структури е много по-голяма. Ние до сега тук бяхме свободни да вземаме решение с кого да работим, как да работим. Виждате, че след всички избори ние сме правили много политически сондажи, работили сме добре с всички партии, които по някакъв начин имат виждане, имат програма, която е близо до нас. Добре, така да приключим. Много сложни се очакват тези избори и кампанията. Очаква се сложни, мисля, че вече трябва всички да бъдем достатъчно разумни, защото искам да помоля всеки един българин да не престава да се интересува от това, което се случва в Великобритания. Великобритания е един пример за това какво може да се случи на една страна. И имайте предвид, това е велика сила. Това е бивша империя. И да стигне до там, че да не знаят какво най-големи традиции в парламентаризма. Какво да се случва утрешния ден? Те не знаят какво се случва утрешния ден. Така че много ми се иска всички ние да бъдем достатъчно умни, и политиците, като управляващи, и като опозиция, и всички български граждани, да не допуснем и ние един ден да не знаем какво следва утрешния ден. Добре, разбрах ви. Благодаря ви. Благодаря ви. За участието. Така приключваме с тази част на предаването. Още малко реклами и поглед в част от дясното, Демократична България. Поканили сме господин Мартин Бойчев, така че останете с нас до 10.